Господин Илиев, оценката ви и коментар за двубоя, който завърши преди малко. Вижте, като някои неща, които искахме да видим в смисъл, затова ги разделихме на два отбора. И се откориха корен, нали, две различни полувремена. Имахме леки опасения, че сме малко, като правихме отборите, че сме малко за първото полувреме, малко не агресивни в защита. Това се видя с двата гола и други ситуации. Така че как да го кажа, от матча с Локомотив Москва, така сме в летим някъде в облаците и добре, че идват такива моменти от мачовете, които така да насвалят на земята, добро, който излезе да играе здраво за топката, да си я подава, да приземяват бързо на земята, така че нещо, което, нали, е клише, но е вярно, всеки следващ матч е най-важен, не говоря тук, а говоря за първенството, пролича и това. Матча с Локомотив мина за мина, както и коментирахме, и ние продължаваме да сме от тая идилия от матча с Локомотив Москва, че сме голяма работа. Говоря за голяма част от хората, тези, които ни издат всеки матч да се борят за местото, тъй като виждате 20 човека сме и всеки трябва да доказва за местото си в отбора. Ако някой с тия поведения, нали, или по този начин, който сме излезнали да играят или първото, или второто полувреме, голяма част от първото си мисли, че е добре да е само в Левски, а не искам да се боря за местото, не е добре за него и рано или късно ще изпадне от състава. Така че, колкото, нали, не победихме пак, което не е добре, е полезна контрола за това, че долу-горе ни улесняват. А добре е за един тренер да е затруднен при избора на титулярните 11 за първенството, но тая контрола не улеснява лесно, което не е добре за мен. Кога ще почнете да налагате един състав? Както виждате, ние играхме два мача вече с почти един състав. Сега преди, знаете, че имахме в понеделник сутринта особено тежка тренировка, затова искахме по 45 минути да изиграем матч. И затова, за да не излизаме с един по-състав, който, нали, ни дава гаранции, поразмешахме и хората, така грубо да го кажа. Предвид на обицата от хвото, която имахме с Арол, че тогава излезахме първото по време с повече детски състав. И затова предвид на тези неща, които ви казах преди малко, сме волни, че доста неща се видяха. А кога видяхте, че следващия имаме по цели матчове, няма да е акцент толкова в тренировките, там вече заложим два различни състава, къде да се играят почти по 90 минути всеки. Днеска така, по едно по време изиграха последните две нови попълнения, Гари Родригес и Михелич. Какви са вашите впечатления и кондиционно как се намират? Така, като че ли холандец беше доста по-свеж от словенец, който играл по-малко напоследък? Първо, той играе в първенството си. Нормално да е по-добре и от останалите футболисти и показа това, което очаквахме. Но винаги знаете, че в един период, когато пристигне нов футболист, винаги в началото от интерес и от други неща, от малко превъзбуденост показва неща. Може би ще има лек спад след това, дано да го няма. Така че не говорим нови и стари попълнения, не са само те, имаме още 3-4 момчета. Началото бяха ентусиазирани, показаха едно ниво, може да има и натрупана мора при някои от тях, но говорим, че като натоварване е добре, тъй като особено първото по време побягахме доста. Второто, това, което искаме да направим, да играем почти само в половината на противника и да скъсява дистанцията, централните шници го направиха, тъй като и са по-агресивни от първата двойка централна шници. И това е в общо взето. Какво е състоянието на Димитър Везелов, който не взе участие в матча? Ще може ли да е готов за следващите контроли за сезона? Той можеше да играе днес, но предвид на това, че знае, че 4 месеца не е играл и тренира доста добре, както и останалите. Но и той се влага и доста и в мачовете, смисъл прави неща, които не са още, не е готов на този етап. На гърба с изнасене, оттам греши, после има единоборства. Имаше едно леко в коляното, няма, тя отмина, но решихме да го спестим от този матч.